Човекът със смешната шапка нахрани бездомното куче, което живее в кашона до входа. Лепух помияр от незнайна порода. Качи се догоре пеша с много зор. Уф, пак то с асансьор. Влезе в празния дом и останал без сила, заключи вратата. После хвърли торбата с намалени банани от била. Седна, запали цигара, смукна жадно и смело и винци се сипа от лозата на село. Телевизора включи. BTV новините. Мизерия, алчност, омраза, измами, фалити. Атентат, катастрофи с много убити. Отвратен се извърна и отвори албума с черно-бели архиви. По лицето погали онова момиче красиво. Усмихна се тъжно. После взе телефона с лице уморено. Във Фейсбук потърси утеха в паралелна вселена. Светъл храм на успеха. Оттам надникна за смяна дъщерята любима. Изглежда прекрасно, изглежда щастлива. Добре, че я имам. За миг оживи се, даже стана му леко. Но после се сепна. Тя е далеко, тъй ужасно далеко. Лениво се сви на дивана, там, в своя си кът. После пусна си Beatles за 5000 път. Затвори очи в алкохолна омая. Сега заключен в панелка, но надниквал е в рая. Слизал е също и в ада. Не е щастлив, но и сякаш не страда. Вече нищо не може да го изненада. Уморен, засънува, че с машина на времето към младостта си пътува.